Когато преди 15 години основах Института за изследване на близкото минало с цялостно системно изследване на комунистическото минало, тръгнахме от идеята, че твърде много и единствено се говори за политическата система, за номенклатурата. Много малко се изследва самото общество, хората, всекидневието на хората по това време. И насочвайки, променяйки ъгъла към социалния живот, към индивидуалните проекти за живеене в социализма, нали, видяхме, че афишираното колективистично общество по същество свършва като едно крайно индивидуалистично общество. Тогава, когато всеко едно решение зависи от един център и всичко в живота на един човек зависи от сили, които са отвън, той започва вътрешно да се стреми да уреди един малък свят, който да компенсира всичките тези липси. Социализма или комунизма никога не е съществувал в този вид, в който теориите го пропагандират. Хората винаги го адаптират към себе си. Те го променят, даже вътрешно го корумпират, тъй като този начин на поведение, уреждането, личното благополучие, връзките, които да ти гарантират някакво спокойствие, търсенето на мрежи във всички етажи на обществото, за да може да уредиш едно по-благополучно всекидневие. Всичко това силно деформира и в края на краищата най-голямата драма на така нареченият комунизъм е, че неговият идеален образ трябваше да се сблъска с реалната действителност. Той не можа да издържи това сравнение между идеал или илюзия и реалност. Ако всяко добро същество застане поне още едно, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Затова съм много удовлетворен от работата в този институт, в който можахме да се обединим една група, по-голямата част много млади перспективни историци. И за 15 години ние направихме една огромна специализирана библиотека от 50 тома, засягаща абсолютно всички аспекти от политическата система, идеологията до всекидневието, през туризъм, през здравеопазване, лични връзки, оставям на страна изследването, специалното изследване на формите на насилие и формите на съпротива. Но това, което е важно в тази група, този колектив в Института за изследване на близкото минало, написа и първата системна, методологически издържана от край до край история на комунизма в България. Заглавието на книгата «История на НРБ от началото до края». Малко по-късно,
Една адаптиран за чужбина вариант. Тази история беше издадена на английски в Англия от реномираното издателство Рътлич. Тази година през пролетта също издателство издаде и моята монография «Наука, университет и комунизъм», където на базата на двутомното ми изследване как се променят нещата, се опитвам и на чуждестранните читатели да разкрия картината, която представляваше науката и университета през този период, в който не само аз бях студент, но след това беше и арена на преследването на моите предпочитани преподаватели. Тази подготовка за изследването на комунизма, трябва да кажа, че го чувствах и като някакъв дълг. Тъй като наистина ние преживяхме дълги години без все пак открито да заявим мнението си, без да поемеме риска да бъдем уволнени. Макар че аз съм уволнял два пъти през този период, но такъв беше контекста винаги след някакъв конгрес на засилване на десталинизацията, така че не последваха сериозни последствия. Последния път през 80-те години също бях заплашен. Но това са ежедневни за един човек, който се занимава с тези материи, с наука, с култура. Той трябва да бъде готов да понесе тези неща. Те идват отвън, но те не са предизвикани от едно поведение, което излиза срещу, което е предизвикателство открито. Тъй като режима накрая беше склонен да търпи вътрешната съпротива. Лозунга «Който не е с нас, е против нас» постепенно под мъдрото ръководство на Янош Кадър се превърна в «Който не е против нас, е с нас». Така че тази утеха на режима седеше и той не преследваше тези, които не мислят като него, но не позволяваше откритата съпротива. Така че наш дълг е на моето поколение, на по-голямата част от моето поколение. На пръсти се броят. Може би Желю Желев е един от малкото. Ние учихме заедно в философския факултет с него и сме приятели от това време. Ние ще победим преди всичко с по-високата си политическа култура, с която превъзхождаме противниците на преустройството. Дълг беше ние да кажем какво мислиме и да вземем някаква позиция. Тъй като комунизма не си отиде веднага, даже още не си отишъл под формата на носталгични нагласи, за внушения за провала на демокрацията, внушения, че нещата не върват добре, омаловажаване на промяната и на това, което е станало, невиждане на цялостната промяна на облика, на формите на живот. Не правете такива манипулации с хората, бе! Това е безобразие, безумие, бе! Как може би цял народ ни гледа, бе? Как може да трябва да научи какво става за свобода? Един момент. Доскоро той се отразяваше точно от хората, които смятаха, че неговия потенциал не е изчерпан и че
Той е допринесъл много за развитието и модернизацията на България. Едва тази година и институтът се включи в този дебат и мисля, че се включи по начин, който беше решаващ, тъй като излезнахме с една колективна статия, в която посочихме всички дефекти и всички манипулации в тези учебници, в резултат на което бяха направени много сериозни поправки. Бяха заставени издателствата и авторите да направят поправки. Но така или иначе, и до ден днешен те остават малко половинчати, тъй като липсва някаква категоричност. И тя отразява липсата на консенсус в обществото. Ненормално и до ден днешен да няма консенсус по отношение оценката на този период. Закона за социалистическото развитие на Народна република България. Нейната воля и нейния кураж, нейният ентусиазъм и устрем напред правеха закономерни железните крачки на революцията, които отстрани изглеждаха невероятни. Смятам за една голяма слабост на българския характер да не може да признае грешка, да не може да се извини, да не може да започне отново. Има някаква дълбока привързаност. Ако погледнем световната и европейска история, ще видим, че най-големите критици на комунизма са бивши участници в неговото движение. Т.е. хора, които са успяли да направят преоценката. И Оруел, нали, начало. Докато при нас има едно упорство и отстояване до край на заблудите с оглед отстояване на някаква житейска праволинейност, верност към миналото. Това според мен пречи много на обществото. Победа! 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 Когато стана промяната, голяма част от хората не бяха готови за тази промяна. В някаква степен свободата ни беше подарена. Това, което се очерта като голямата задача, е ако свободата ни е подарена, ние да я напълним с адекватно съдържание, да изградим ефективна демокрация, да преустроим своето стопанство. Но всичко това е свързано с начина на мислене, свързано е с традициите, свързано е с натрупванията в обществото. Така че задачата беше само привидно лесна. Свободен си, прави каквото искаш. Самата демокрация се третира и до днешен се третира като свободата да извършваш каквото си пожелаеш, да не се съобразява с правилата, да няма задължения към общността. Спомням си в тези първи години, на първите 2-3 години на демокрацията, бяха откраднати кабелите на един голям електропровод. И полицията успя да намери съответният индивид, циганин, който трябваше да даде обяснение пред камерата. Питат го журналистите, защо направи това? И той казва, ами, нали е демокрация? Казвате, всеки трябва да бъде инициативен, всеки трябва сам да се справи. И понеже никой не ми предлага нищо, аз се справям. Аз трябва да имам някакви средства. И тези средства са да отреже меда от електропровода. Yeah!
трябваше да извървим много дълъг път. Направили сме крачки, които са значителни, но демокрацията не е само приети на книга закони или правила, които на човек му е неудобно да оспорва. Демокрацията също това е способността за диалог, способността за живеене заедно и в края на краищата способността за компромис. Без компромиси не може да има демокрация. Ако всяка партия гледа да отстрани другия, да очерни, да не води диалог с него, да смята, че единствено е права, че всичко, което е направило, е лошо, че заслужава заклеймяване, тогава обществото няма база, на която да изгради своите основи. Може ли да взема аз думата? Не, моля. Ама така, не моля ви, защо? А, виждате ли, вие как е да се... На нас ни предстои да се научиме да понасяме другия, да може да признаем частично правотата на неговите аргументи, да може да преглътнем неговите постижения или успехи, да може по един много цивилизован начин и категоричен да изречем несъгласието си, критиките си, с една дума да застанем зад идеята, че сме една общност, обречена да живее заедно и че ако не искаме да се разпаднем, ние трябва да се цивилизоваме. Когато човек е навършил 80 години, той вече не е много мечтателна натура, не е на вълната на мечтанието. Лошото на тази възраст е, че човек разбира, че цял живот е отлагал едно или друго. Че винаги е мислял, че трябва да свърши нещо, след това се освободи, след това ще се посвети на семейството си, ще пътува повече, ще се среща с приятели повече, тъй като науката е самотно занимание, трябва да седиш много дълго време на бюрото. Но най-важното е, че имаш много планове, които отлагайки ги не си ги завършил. Аз съм известен със своите недовършени проекти. По проста причина, че винаги съм имал склонност да сменям изследователското поле, полето на своя интерес. От философията към киното, от киното към естетиката, след това към семиотиката, към семиотичната критика, след това към културологията, тъй като дълго време бях шеф на катедра културология, в някаква степен създадох съвременния облик на дисциплината. След това към изследвания на социалните науки, организирането на форума Софийски диалози с най-известните фигури в съвременната наука, с оглед обновяването на нашия начин на мислене и на търсене, за да може да изследваме комунизма, за да изследваме собствените си дефекти в демократичното изграждане. Между тези дисциплини винаги е оставало нещо, което е недовършено. Примерно от филмовия ми период ми е останал един недовършен ръкопис от около 400 страници история на филмовата теория, който все винаги съм си казвал, остават ми няколко месеца, трябва да се освободя да довърша. От семиотиката, слава Богу, наскоро издадох един голям том, в който обобщавам семиотичните си изследвания. Обаче имам страшно много изследвания върху
теорията за тоталитаризма и тоталитаризма в българските условия, който става недовършен. Имам естетически студии, които не са събрани, не са довършени. Тоест, това е някакво ретроспективно мечтание. Мечтание за силите и виталността на младостта, която може динамично, ентусиазирано да завършва всичките тези неща, да доведе до край някакви започнати неща. Така че това е време на равносметка. Не знам дали ще имам време или дали ще имам сили. Пазя страшно много архиви от целият този дълъг път. Давам си сметка, че ако първата ми статия за киното е публикувана в 59-та година, значи до днес това са вече 70 години, в което винаги съм писал текстове, винаги съм се движил между различни полета, страшно много хора съм срещал. Хора с различни професии, хора с различни политически възгледи, хора с различно поведение и при комунизма и днес. Водил съм някакви бележки за най-драматичните моменти. Но ето, значи, човек трябва да намери и сили, и кураж, а също така и време, за да види дали може да подреди тази картина, дали може да я представи. Възхищавам се на тези, които са успяли да направят това по един добър начин. В края на кращата това е и грижата на всеки човек и въпроса, с който застава пред годините и пред края, как ще запомнат, оставил ли си някаква следа, струваше ли си да се живее, струваше ли си да правиш това. По-приляга на тази възраст да бъдеш реалист и да не се връщаш носталгично към пропуснатите възможности. Паметта на младите поколения е плитка. Те живеят с актуалното, насочени са към бъдещето. Това, което казват или което пишат хора, които са на 80 години, може би голяма част не ги интересува. Може би ще ме запомнят част от моите студенти, тъй като и до днес ще ми се случва случайно да срещна някой и я на улица, я в някоя институция, който да ми се обади и да каже, помните ли ме. Но дано съм написал нещо, което е интересно и което да се чете. Ако не е много широко, поне от изследователите от в университета. Всеки живот има смисъл, ако допринася с нещо за развиване на тая верига на приемственост между членовете на едно общество. Приемственост на мислене, приемственост на интереси, приемственост на ценности. Но това са надежди, разбира се, няма никакви гаранции. Важното да си свършим своята работа, пък за това са книгите, за това са библиотеките. Затова са хората, които не могат да не четат. Четенето е основната матрица в създаването на личността. Без четене, без идеите, които са в книгите, нашия живот и живота на всички поколения и живота на младите би бил много плосък и в някаква степен
скучен, без особена стойност. Не може да се живее с актуалното. Винаги трябва да има и някакви илюзии, някакви идеи, някакви предизвикателства. Винаги трябва да откриваш нещо, което е различно от теб, което е различно от формите на живот, от начинът ти на живот. Някакви други различни хора, различно мислене. Това са нещата, които ме занимават сега в тази година на юбилей.